Русия е готова да предприеме огледални мерки във връзка с договора за ликвидиране на ракетите със среден и малък обсек на действие. Москва обаче не планира да разполага ракети в западната част на страната, докато в Европа не се появят американски ракети. Това заяви заместник министра на външните работи на Руската федерация Александър Грушко, цитиран от Трия новости. По думите му, Русия ще предприеме всички необходими симетрични мерки в областта на договора за ликвидиране на ракетите със среден и малък обсек на действие. Но ние не планираме да разполагаме ракети в европейската част на Русия, докато в Европа не се появят съответните американски средства, каза пред журналисти Александър Грушко. Според него, ако европейците наистина не искат да превръщат континента в плац Дарм за американските сили и пълното геополитическо подчинение на Съединените щати, тогава те би трябвало да се Противопоставят на тези планове, т.е. разполагането на американски ракети в Европа. Припомняме, че в началото на февруари от Вашингтон заявиха, че ако Москва не се върне към спазването на договора за ракетите в рамките на 6 месеца, тогава той ще бъде прекратен. По-специално американците са притеснени от руската ракета 9M729, която според твърденията им не отговаря на изискванията на договора. Москва от своя страна многократно е заявявала, че изпълнява задълженията си по договора и всъщност има сериозни въпроси и към Съединените щати. САЩ вече две години разработват ракети със среден и малък обсек на действие. Това заявиха от Министерството на добраната на Руската федерация часове след като на 2 февруари стана ясно, че президентът на Русия Валимир Путин изтегля страната от ядрения договор от 1987 година по аналогия с изтеглянето на САЩ. На 4 март руският президент подписа указ за прекратяване от страна на Русия изпълняването на договор за ликвидиране на ракетите. По данни на руското външно ведомство от июни 2017 година предприятието на корпорацията Raytheon в град Тусон, штата Аризона е стартирало програма за разширяване и модернизация на производствените мощности за ракети със среден и малък обсек на действие. За последните две години площта на завода е увеличена с 44% от 55 на 79 хиляди квадратни метра. През ноември 2017 година, практически с старта на модернизацията на мощностите там, Конгресът на САЩ отдели за Пентагона първия транш от 58 милиона долара за разработка на наземни ракети със среден обсек на действие.